Здравейте, приятели! Изминаха близо 4 месеца, през които заедно с вас откривах чудесата, на които е способна перцептивната остеопатия. През този период се запознах с чудесни хора, с целите им семейства и направо фамилии. Лекувахме се, споделяхме, подкрепяхме се. И искам сърдечно да ви благодаря за доверието и позитивизма, който внасяте в дните ми. Най-младите ми пациенти бяха на дни, буквално на дни, а най-възрастната ми пациентка е на 93 години и още се лекуваме с нея. Установих, че хората на възраст над 80 години всъщност се влияят чудесно от остеопатия. И да, при тях повечето изменения са вече такива, нали, че няма как да бъдат излекувани, но успяваме да подобрим доста чувствително качеството на живот. Отделно, че общуването с хора в тая възраст за мен е истинско удоволствие и голямо богатство. Какви заболявания лекувах и се повлияваха в различна степен, в зависимост от възрастта на пациентите, от общото им състояние и от индивидуалните им особености, разбира се. Списъка се оказа безкрайен. Много безкрайен. Толкова безкрайен, че вече като ми се обадят с въпроса: вие лекувате ли това заболяване? Отговора ми е: не знам. Елате и ще проверим как ще се повлияе. И отговарям така, не защото не знам какво бих могла, нали, да лекувам и да повлияя, а защото се оказа, че хора с много сериозни диагнози, които буквално са отписани от медицината за лечение, се повлияват чудодейно. Буквално чудодейно. Вдъхновение за мен, например, е случай на 63 годишен мъж, който е след поредица от инсулти в годините и беше почти обездвижен. Успяхме да направим буквално чудо двамата с него. И човека, продължавам да го лекувам, но се възстановява много, много добре. Освен този случай, имам, например, и 2 случая на възстановена подвижност, липса на оттоци и въобще липса на всякаква болка при артритни заболявания при 2 дами. Изключително успешно, особено при сега се повлиява бруксизма, но имам и излекувани възрастни хора от това. Бруксизма е нощното скърцане с зъби, което изтрива тяхната повърхност и създава доста проблеми. Оказа се, че сколиозата